Здравейте хора, аз се казвам Милан и в днешния епизод ще ви покажа моите два приятеля. И преди да започнем, искам да ви кажа да харесате това видео и да се абонирате с камбанката. Можете да ми пишете в коментарите, знам, че коментарите са изключени. Можете... Просто не знам. И, както ви казах, нека да започваме тази поредица. Първият ми приятел и той се казва... Наско! Здравейте, аз съм Наско! И аз също... Може нещо да ви покажа нещо секретно? Виж, Йоан ми направи някакъв хак в Brawl Stars-а. И този хак много е готин, че на шишки игри може да направи хакове и шишка, и шишка, и шишка да бъде готин и захакано. Но аз ще ви покажам този хак. И... Но, може първо да ви покажа. Виж, ето. Ай се, виж. Ето... Ето, виж, не зеленото! Ето това. Кое? Този зеленото хак? Не, ето това, жълтото. Жълтото това е Brawl Stars, а зеленото това е хак. Да. И следващия ми приятел, който... Чакай. Наско! Извинявайте, но добре, но аз ще вас ви покажа, това беше много готино. Обязательно. Добре, следващия приятел се казва Чичи. Представи се. Здрасти, аз се казвам... Представи се, сеноче не ти се вижда косата. Здрасти, аз казвам Цинеду. Кажи, и да се абонирате за канала, се още ви се писа, ей! Кажи, аз съм от игра футбол. Аз играя футбол. И така ли е? Да, тръгвам си. Добре. И това беше всичко за днес, надявам се. Почакай. Аз още не ми пока. Чао. Ще почакай. Виж, добре, виж. Ето този зеления хак, като рулето... Не, до този зеления хак. Да, ето до този хак зеления. А това жълтото Brawl Stars. И още имам Roblox и много игри. Но мъничко много игри, но добре. Но шишко ги бъде. Добре. И това свърши шишки нашите приятели. Се казва Йоан, Наско, но Шичи отива да се... нещо да се прави. Короче, не знам какво да се прави, но чао! Надявам се клипа да ви е харесала, ако е така. Лайкнете това видео и се абонирайте с камбанката. Чао! И обязательно поставьте лайк и още красно кнопочко и такова... такова камбанче, такова маленькото и готово. И вие ще бъдете красави. Лайк и лайк поставите. Чао!